Медицинския колеж във Варна официално беше представен новият учебник по вътрешни болести за специалистите по здравни грижи. Изданието е посветено на 57-та годишнина на Медицинския университет и 76-та на Медицинския колеж. Благодаря на всички, събрани тук в тази аудитория, за да приветстваме колегите, които имаха смелостта. Първо имаха идеята, второ направиха своя план и осъществиха една невероятна реализация. Написването на учебник вътрешни болести за специалисти по здравни грижи. Учебникът е дело на колектив изтъкнати специалисти по вътрешни болести и е съобразен с учебната програма на студентите по здравни грижи. Негови редактори са доцент Миглена Стамбулийска, доцент Добрин Паскалев и доцент Диана Димитрова. Идеята за учебника е на доцент Стамбулийска. Когато преди 3 години започва да чете лекции в филиала на Варненския медицински университет във Велико Търново, тя установява, че има проблем. Моите лекции бяха за студентите по медицина, по вътрешни болести. И когато започнах да ги чета, аз разбрах, че не съм добре разбрана и възприемана, и освен това стана ясно, че те нямат откъде да четат и да получат необходимата информация. И особено след провеждането на първия изпит, аз в мен възникна идеята, че наистина трябва да се напише едно ново учебно помагало, което да бъде в унисон с изискванията и да отговаря на стандартите за обучение на специалисти по здравни грижи. 2 години и половина са били необходими за издаването на учебника. Той е ценен за студенти по медицина, специализанти, лекари и най-вече за специалистите по здравни грижи. Във всяка една глава към определените нозологични единици или болестни единици, освен това, винаги има един акцент за поведението и грижите, за отговорностите на медицинската сестра при определения тип пациент. Бил той с хипертония, с химична болест на сърцето, диабет или така нататък. И сме сложили също мъничко и от всички как протичат всъщност болестите при бременни жени, защото понякога тези заболявания определят и хода на бременността и, да не кажа, и по-нататъчния живот на живота, който живее в утробата на майката. Роди се едно много хубаво дете, учебника по вътрешни болести. Вярвайте ми, не е никак лесно да се хармонизират знанията на толкова видни специалисти, обединени и поднесени така, че този учебник да бъде дидактически издържан, т.е. да става за четене, но и да става за учене. Защото в крайна сметка той е учебник, той трябва да бъде научен. Поклон, колеги, пред труда ви, пред отговорността, пред способността да се обедините и да разработите един толкова потребен за качественото обучение на нашите студенти учебник. Бъдете здрави!